Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Фая и днес в този видеоклип ще си говорим за една много сериозна тема. Какво ще стане през 2021 година? Какво ни очаква? Дали хората ще станат по-добри и ще успеят да излязат от депресията, в която се оказаха през 2020 година? Какво ще се промени и какви промени ни очакват през новата 2021 година и защо новата 2021 година ще е много сложна? Официално този видеоклип го заснемам с жена ми. Това е първият клип заснет с жена ми Татяна Хюсеин. Добре дошли в 2021 година. А сега на къде? Какво ни очаква? В клипа ще засегнем няколко теми, които касаят всеки един човек на нашата планета Земя. Ще нараснат ли доходите на населението? Ще нараснат ли доходите на хората през новата 2021 година? За съжаление, икономическите кризи ще продължават. Но за огромно щастие на хората, доходите ще се покачат. Но това няма да се отрази кой знае колко много на нашата покупателна способност. Статистиката е едно, а реално колко пари оставите в магазина е съвсем различно. Масово хората са депресирани и стресирани от масовото уволнение през 2020 година. Тази година беше изключително трудна от към тая страна, понеже хората не бяха никак подготвени за нея. Но 2020 година се надявам, поне на мен ми даде страхотен урок и се надявам по-голям процент от хората да са осъзнали, че сигурната работа на заплата вече не е сигурна. Шефа ви през всяко едно време може да ви каже: вие сте уволнен, понеже нямам пари, вие сте уволнен, понеже фирмата е на загуба. Работата на заплата вече не е сигурна работа. Предполагам, че по-голям процент от хората са чували от своите близки роднини, баща, майка или дядо или баба, че те трябва да завършат своето висше образование, за да могат да имат златна кариера в живота си, да ги посрещат с червени килими и да са уважавани личности в държавата. Да, това е истина, това е правилно, но това е истината, която се е отнасяла за 90-те години. Сега ние живеем в нова ера. И в новата ера всеки човек, който разбира от онлайн дейности, който човек може да се адаптира към новите промени по-бързо и е по-гъвкав, той успява. Кога ще приключи пандемията? Кога въобще ще приключи пандемията? Буквално този въпрос си го задава всеки втори човек на нашата планета Земя. Кога ще се върнем към нормален начин на живот? Кога ще живеем отново без маски? Дали всичко ще е както преди време, преди карантината, преди пандемията? Или хората вече ще са оплашени един от друг? Очаква се края на 2021 година да излезем от пандемията. Но, повтарям, очаква се. Статистиките са едно, а това, което ще стане, може да е коренно различно. Имало е много по-смъртоносни вируси през годините, за които никой не говори. През 2021 година отношението ни към коронавируса се очаква да е същото като и към грип, когато започнат масовите вакцинации. Разбира се, тогава ще започнат и масовите протести, но тях никой не може да ги избегне. Когато започне масовата вакцинация, тя ще започне едновременно навсякъде. В Европа, в САЩ, в Азия, навсякъде. Не забравяйте да се абонирате за моят канал и да кликнете върху камбанката, за да получавате първи уведомления за моите нови клипове. Ще спрат ли хората да седят без работа поради карантината? Определено икономиката се сви. Властите трябва да осигурят данъчна ваканция както за малкия, така и за средния бизнес. Но едно е сигурно. Психологията и въобще мисленето на българина се промени тотално след тази пандемия. Не знам как е по света, но масово хората, които бяха уволнени от своите работни позиции, започнаха да търсят други алтернативи. Лично аз имам приятели, които в най-трудния период на пандемията те решиха да си основат свой собствен бизнес. И знаете ли кое всъщност е най-странното, приятели? Че техните бизнеси в момента са успешни. Бизнесмени, които произвеждат дрехи и обувки, се оплакват от
катастрофален спад в търсенето. И разбира се, хората, които са работили в тези сфери, работници, служители, менеджери, HR, ще са пряко засегнати, за съжаление. Отново казвам, все повече и повече хората, които работят от вкъщи, хората, които развиват своя онлайн дейност и хората, които са гъвкави, именно това ще са хората на бъдещето. Хората, които са гъвкави, хората, които могат да се приспособят към всяка една ситуация. Именно те не зависят от никого. Разбира се, отново в онлайн пространството си имате граници, но определено нямате човек, който да ви каже: ти от утре не си на работа, уволнен си, чао. Ще продължат ли протестите? В Германия, в Белгия, в България, в Гърция, в Сърбия, в Македония, в Русия, в Беларус, в Украина, навсякъде има протести. И всъщност населението на всяка една държава недоволства за нещо. Населението на всяка една държава е против нещо. 2021 година няма да е никак лесна, понеже тази година ще стане ясно дали ще се вакцинираме или няма да се вакцинираме. Трябва да живеем, да се справим с всички трудности, понеже има неща, които не зависят от нас и ние не можем да влияем на тях и ние не можем да ги променим. Трябва да продължим да се движим напред, понеже ние живеем в този свят и не трябва да се отказваме и да сме мотивирани. И именно хората, които са гъвкави, които се приспособяват към всяка една ситуация, именно това са новите хора на 21 век. Хората, които не могат и не успеят да се справят с новите технологии, с онлайн ангажиментите, с онлайн работните позиции, с онлайн сферите, те ще бъдат изхвърлени извън системата. Колкото от по-рано навлезете и изучите тази интернет онлайн сфера, глобална мрежа, толкова за вас ще е по-висок шанса да успеете в бъдеще. Очаквайте съвсем скоро нов видеоклип на тази тема. Какъв ще е живота през 2050 година? Благодарен съм на хората, които ме подкрепят и които харесват моите клипове, коментират моите клипове и ги споделят в социалните мрежи. Именно това ме кара да правя по-хубав и по-качествен контент в YouTube. Ако видеоклипът ти е харесал, дай един палец нагоре, коментирай клипа и го сподели с роднините си, за да ги увериш и те да бъдат подготвени за новата ера. Чао, приятели, и до скоро! За да получите новата ми електронна книга "Как да станете популярни във Facebook", харесайте този видеоклип, коментирайте го с "Аз искам тази книга" и вашият имейл, абонирайте се за моя канал и натиснете върху камбанката.